На 18 август от Българска агенция по безопасност на храните констатираха огнище на африканска чума по свинете в индустриална ферма в село Априлци, област Пазарджик. В засегнатия свинекомплекс се отглеждат близо 13 000 животни от различни възрастови категории. Доктор Ивелина Дамова, председател на областната колегия в Пазарджик към Българския ветеринарен съюз, коментира случая за AgroTV. Най-старите индустриални ферми в област Пазарджик. Знам, че имат всякакви категории свине. Доколкото знам, над 10 000 броя, доста голяма индустриална ферма. Знам, че си имат лекари, които работят там. Нищо повече. Не съм посещавала фермата, нищо друго. Какво означава една такава болест, така много икономически опасна, да влезе в едно такова предприятие? Това значи тотално унищожаване на всичко, което е заразено и което е контактно. Т.е. ликвидация на цялата свиня ферма. За съжаление, знаете, че още и 2019 година заболяването на ние си много тежки щети на цялата свиневъдна индустрия. За съжаление и при нас по-настоящем ще ни последва това. В района на тази ферма какво в близост има като други ферми или като тип заден двор и какво те трябва да направят? Ами, вижте, тя епизоотичната комисия, формирайки се, ще определи какви са мерките. Това, което е по закон, то е разписано и в нашите, и в европейските закони. Това, което трябва да направят, е ликвидация на контактните, на болните животни и строги мерки по граничителната 3-километрова зона. Вече има една 10-километрова зона, в която ще бъдат непрекъснато под наблюдение всички други ферми. Доколкото имам информация, има други по-малки фамилни ферми в този радиус и заден двор съответно. На свиканата епизоотична комисия на 19 август областна дирекция по безопасност на храните Пазарджик взе решение за принудителното умъртвяване по хуманен начин и обезвреждане на всички заразени контактни свине. Труповете на животните ще бъдат унищожени под официален надзор по начин, недопускащ разпространяване на болестта. Определен е подходящ терен за загробване, който се намира в близост до индустриалната ферма. Много ли са тези, които са заден двор и така нататък, такива лични стопанства? Много ли са? Така, вие сте в района запозната и наблюдавате? Ами да ви кажа, не са малко на фона на това, което разписаха за регистрация на заден двор свиневъдни стопани, да си регистрират лично стопанство и да си отглеждат свине. Всички те са обвързани пък и с договор с ветеринарен лекар. Така че от гледна точка на ветеринарно-медицинското обслужване всички колеги са информирани за заболяването и предполагам, че ще бъдат наблюдавани в радиус от 10 км абсолютно всичко. В този радиус от 10 км наблюдавана зона влизат селата Цар Асен, Росен, Овчеполци, Гелеменово, Сарая, Юнаците, Величково, Попинци, Левски, Елшица, Памидово, Динката, Штърково, Калугерово, Карабонар и Свобода. В определената 3-километрова предпазна зона около огнището селата са две – Априлци и Сбор. И така, като специалист да ни кажете, мислехме, че с чумата така нещата са поутихнали, че вече проблема се контролира и изведнъж това лято пак голяма ферма беше засегната. Как ще коментирате? Мерките ли не са достатъчно добри? Как това би се отразило в бъдеще като цяло на страната ни, като рестрикции от Европейски съюз за търговията с месо, животни и така нататък? Така, за съжаление, ще повлияе на търговията ни, с месо. След епизоотичната комисия стана ясно, че се забранява влизането и излизането на хора, моторни превозни средства, такива задвижени чрез животинска тяга, селскостопанска техника в района на обекта по време на изпълнение на мерките. В цялата област Пазарджик се забранява търговията, придвижването и транспортирането на домашни свине, с изключение на тези от индустриални свиневъдни стопанства и фамилни ферми, намиращи се извън предпазната и наблюдаваната зона около огнището. Експерти от РДГ Пазарджик съвместно с ловните дружинки продължават проверките в гор територии и вземат проби за АЧС от отстреляни диви прасета.